според мен в основата на добрия дизайн трябва да стои мисълта за човека и как дадена мебел или пространство да бъдат максимално функционални и комфортни за него. Разбира се, и съвкупността от цветове, форми, текстури правят дизайнът в пълната му форма. Обичам работата си и често пренасям мисълта за нея в свободното си време. Харесвам да чета статии за развитието на дизайна и новите тенденции, както и нови технологии. Разбира се, и имам арт хобита, свързани с изработката на картини от различни текстури. Полиформ, Боналдо, Миноти. Харесвам класиците като Ле Корбюзье. Също така съм фен на изработката на авторски мебели по индивидуален дизайн.